Къде отиваме? Искам да ти покажа нещо. Влизаме. Когато влезеш, трябва да имаш план. Искат да ме отстранят, не знам кой, но аз ще разбера. Трябва да ми помогнеш. Дръж всички протоколи. Сега сте тук. И ми принадлежите. Не проявявай любопитство. Трябва ли да се тревожа? Не допускай грешки. Днес май нямаш късмета, а? Не се лови. Боже, всички ще умрем. Такива са правилата. Правете каквото трябва. Винаги има резервен план. Те идват. BTV Cinema през септември. Всичко, което харесваш в киното, е тук.